Здравейте, приятели! Днес ще говорим за една много интересна тема, която най-вероятно вълнува голяма част от фитнес хората, пък и не само, просто това е интересен дял от медицината всъщност даже. И ще касае за химията на цепина и анаболните стероиди, общо взето. Нашия гост Николай Върбанов ще прегледа много старателно идеята за стероидите и кога има смисъл от тях, какви са страничните ефекти и разни други такива интересни темички, Например, които... двете момчета, които се вакцинират в съблекалните ли, Радославе? Да, тези дето се вакцинират в съблекалнята, интересните батковци с големите гърбове. И стафитките в гащите също. Да, са живи и здрави. Да са живи и здрави, нищо лошо не казваме за тях. Но така, значи аз съм Радо и днеска това е темата на подкаста. Какво мисли нашия приятел Никито за първия основен въпрос? Да не падне чашата първо само. Що е химията? Химия като предмет в училище или химия като група субстанции, които се използват за стимулация на конкретни телесни функции? Мисля, че второто. Доближи микрофона повече, нямаш черта хубава. Дай го насам към това. Сега има ли две черти? Имаме две черти, да. Добре. Та химията като групата стимуланти. Да, анаболни, андрогенни стероиди. Да, говорим за... Пептидни хормони. Прохормони също. Някои дори сънотворни, които увеличават възстановяването на тялото. САРМС, примерно. Да. Абе, като цяло всичко влиза в категорията за анаболни стероиди, което се свързва с андрогеновия рецептор и свържи ли са нещо с андрогеновия рецептор, то тогава собственото производство на тестостерон намалява или ако се взима продължително дълго време, просто спира. То пак е стимулация, но са различни механизмите. Това, че докосва рецептора, не е същата субстанция. Анаболно андрогенните стероиди винаги са сродни на тестостерона, докато сармовете просто влияят повече на рецептора и позволяват да е по-активен. Добре, това е интересна концепция. И те затова хората си ги рекламирали като безопасна алтернатива, обаче накрая се оказа, че имат 3 пъти повече странични ефекти. САРМС има повече странични ефекти. Това не го знаех. И аз не го знаех, докато не разбрах, че е имало изследване на човек, който казал, че не ползвал никакви стероиди, само сармове за период на около 4 години и нагоре, всеки ден. И му тествали черния дроб, той би станал горе-долу колко футболна топка. Оголемил се много. Оголемил се 3 пъти и половина. Ами да, това е част от бруталните странични което ефекти. става и с всички перорални анаболни стероиди заради алкидната група, която товари черния дроб. Добре, то като цяло мисля, че горе-долу почти всички деца такива, нали, стероиди действат на оголемяването на всички органи, нали така? Не само. В смисъл, ако са предозирани, ако са взима Няма как да не действат. Всичко минава през черния дроб. Да, има въпросът е, че и всички други органи. Въпросът е, че като зобиш много и се увеличава мозъка, сърцето, бъбриците, черния дроб, дори костите понякога, ако е... Да, особено при растежния хормон. При растежния хормон, дори костите. Всичко е фактор. Да. Няма как да не е. Още повече, както казахме за хипертрофията на черния дроб, мозъка може да се подуе, мозъка също така има гликогенови депа, но с друго наименование. И както и да пак се събира по някакъв начин въглехидрат в мозъка. Но всичките тези неща, които увеличават мускулната маса, увеличават и задържането на вода и захар. Щом в мозъка също има вода и захар, около
80% от мозъка грубо. Горе-долу 80% от мускулатурата е вода и захар. Няма как да не се подуе. Това също. Добре, Което ни вкарва в много голям риск, ако някой не знае какво прави и предозира особено. Както повечето хора, които биха го направили така като хоби и експеримент, биха пробвали колко могат да понесат. Е напълно нормално дори някой да получи необратими щети. Със сигурност можеш да си навредиш на бъбриците до толкова много, че Флекс Уилър с анадрола. И оставането без бъбрици, после и без крак. То такива примери имаш колкото си искаш, ама последния най-очевиден пример, който аз мога да сета е за Бостин Лойд. Той тип просто така си унищожи бъбриците. Така и не съм се интересувал от него 4 години или 7 нещо такова. Той почина, просто имаше нужда от нови бъбрици след глупостите, които направи. Но няма значение, това е... Зист почина от много партии и много химия. Този е съвсем друга категория. Значи, този е легенда в естетик физик. Кой беше последния? Джо Еди кой си? Джо Стетикс. То дето от прекаляване с диуретици и какво то е изрусение, нали? Всичките субстанции в многото, да, същия. То пич, не знам колко тримболон е взима, но сигурно е много. Тримболон е препарат за крави все пак. Да, не е за хора, но... Болденон е препарат за коне. Някои препарати са за кучета. Даже има някои хобиисти в Америка, които отиват до Мексико с рецепт от ветеринар за кученцето. Взимаме го хормона на растежа за кученцето, взимаме еди кой си тестостероноподобен хормон за кученцето. Но тук може да говорим и за друго. Не само ветеринарни стероиди, може да говорим за дианабол, може да говорим за метилтестостерон, тестостеронова суспензия, всякакви такива по-сродни на оригиналния тестостерон неща. Добре. Всичките тия са много интересни теми, но нека да се върнем на последното, което каза. Оригиналният тестостерон. Каква е функцията на първоначалния тестостерон, който е измислен? За какво е измислен той? Първоначалният тестостерон не е измислен, но е опит за синтезиране на мъжкия полов хормон. Да, ама какво му е приложението, когато са го измислили? Нали, синтезирали? 36-та година германците са се готвили за война. Това е ясно. Да назоват войниците. Много е вероятно офицери от СС да са се ползвали от ново открита и удобно за използване субстанция. Както и амфетамините са били използвани от тях. Амфетамините, първитин ли? Кога беше в нацистска? Нещо такова. Нацистите първитин. След което обаче се усещат, че това може да им даде полза и в спортното представяне, което винаги е било свързано с опит за студена война. Да покажат, че атлети могат да постигнат повече, съответно и кой народ може да постигне повече като цяло. Това е същото като The Space Race. Смисъл, дето... Абсолютно същото. Да, стараят кой ще отиде по-надалече в космоса, на кой му е по-дълга ракетата. В който период руснаците, докато експериментират с тестостероновата суспензия в 40-те години вече, и то някъде веднага след Втората световна война, американците са експериментирали от около 37 до 47 с метилтестостерон, който е просто тестостеронова суспензия с добавена алкидна група. Колкото да премине през на черния дроб определените там защитни мерки, да ги наречем така, че да влезе в кръвта и да бъде използвана субстанцията като биоактивен тестостерон. Его първият проблем. Алкидната група товари черния дроб, съответно няма как да не се прояви страничен ефект при влизането и при излизането. Но все пак в количества, в които е разумни граници и достигаме до толкова колкото е нормалното за човек, който не е на външни добавки, то тогава в такъв случай тестостерона може да е много полезен в такива случаи.
В малки дози са си помагали хората без твърде много странични ефекти. Да, е точно така. това ти казвам. Няма да има толкова странични ефекти. То в дълъг период от време, значи неминуемо има страничен ефект, нали, увеличаване на простатата и някакви такива неща, които просто няма как да се избегнат, когато се взима външен хормон, но когато се прави разумно, имаме начин да минимизираме страничните ефекти и да вземем само полезното. Къде е разум? Да вземем полезното. Има начин, говорим за полезно вече, защото някои хора чуят химия и не, такива неща, махаме ги, те са само лошо знаят за това. Разбираш, те знаят само за тия, дето ти изкоментират, че он е умрял, другия е умрял, петия е умрял и всеки като чуе за тестостерон и за химия, външно будеж, за растеж, такива неща и се казва ужас. Не. Не щем такива неща. А то всъщност има много разумен начин за прилагане на тия вещества. Аз мога да спомена и съвсем друг примерно, спомени. Американец по име Джери Уорд в YouTube има канал BioS3 Training. Той човек е работил като охрана на дискотека, докато се състезавал и е използвал много химия. Но от вентилацията на дискотеката, понеже са въртяли един и същ въздух, само и само да охлаждат по-малко и по-малко и да пестят от ток, той се наяжда с бактерийки и с двустранна пневмония в болницата около 40 дена. Доколкото помня от това, което съм гледал от неговия клип, е бил в медицинска кома и когато са го събудили лекарите, или се е събудил неочаквано за тях, защото те си мислили, че ще си отиде. Та докато си мислили, че този човек ще си отиде, изведнъж се буди. Всички са много щастливи, но един от лекарите после му казва: момче, добре, че си се бил до толкова набол с всичките тея иглички, че иначе щяхме да те погребваме сега. Така, значи това Те са го поддържали тези хормони, така че да може да пребори инфекцията. Така, чудесен пример. Този пример е идеален за това как химията може да те спаси от смърт дори. Не, просто е пореден инструмент. Кой как би го използвал, има цялото значение. Точно така. Като пистолет. Точно така. Може да те нападне животно и да го очистиш, може и да идеш просто да отрепеш някого или нещо. Може сам да се простреляш в кръка, може сам да се простреляш, ако искаш. Или тая палка. Всякакви варианти. Пак инструмент. Или за барабани, или за чупене на чаши, или нещо друго. Инструментът си инструмент. Варианти има, зависи за какво и как ще го използваш. Абсолютно, но идеята е да обясним, че стероидите могат да бъдат полезни в определени ситуации и не трябва да мислим като коне с капаци за тях. Те и ядрените ракети могат да бъдат полезни в определени ситуации. Но това е много рядко. А иначе, ако ни нападнат извънземните, само тогава хората да се трепат едни други, няма смисъл, според мен. Не е полезно да се трепат хората един други, но не това имам предвид. Както и да е, това е друго. Както и да е, пак се отклонихме. Да, значи това, което ме интересува нас е кога има смисъл от тестостеронотерапията. Кога има смисъл? Например, някои заболявания има, които причиняват атрофия на мускулната маса и тъкан от една страна. От друга страна, ако някой иска да се състезава в почти всички спортове на световно ниво, няма как без каквато и да е стимулация. Добре, нека си кажем истината. Абсолютно всички, които се състезават по какъвто и да е начин, са назобани в абсолютно винаги. Не. Има хора, които не използват. Те са много малка част. Един от 50 няма да използва и ще е искрен, че не е използвал. От професионалните спортисти. На най-високо ниво човек, даже шахматистите даже взимат допинг, бе. Това е така. Всички взимат. Това е така. Разбира се. Вероятността там някой да не ползва такива субстанции е момент. Някъде около 1 промил. Примерно. Но я има. Но това, което искам да добавя към аргумента с има определени заболявания,
И затова се използва, нали, тестостерон за покачване на мускулна маса при мускулната атрофия. Значи, тестостеронът е толкова потентен, когато се използва правилно, че той може да стимулира хора, които изобщо не тренират. Хора, които изобщо не си мърдат пръста или пък дори нямат възможност, защото са болни да се движат нормално. Химията може да им възвърне мускула и да направи нови мускули. Затова са ми много интересни хората, които твърдат, ами аз взимам химия, ама тя не ми е помогнала да имам такива големи мускули, ами това е, защото много тренирам. Така. Аз си го обяснявам, чакай малко сега. Значи ти не знаеш, че химията прави мускули дори без да тренираш. Ти си винаги в постоянен протеинов синтез, което така. означава, че ти правиш мускули без да правиш нищо отделно от това, Сега стана работата. Отделно от това, че си тренираш. И затова е такъв грандиозен ефекта при някои бодибилдъри, като Рони Колман, да речем, няма значение, те са стотици, защото имат постоянен протеинов синтез и отделно от това хиперстимулират като тренират. Но мисля, че бях чел едно изследване, което е скандално, меко казано, и то беше да сравнат две групи хора. Един от щатските университети го беше направил това, не помня точно кой. Някои просто са си играли на PlayStation-ите и са били под симулация, а другите са тренирали. Другите са тренирали, да. Ама ти деца са тренирали, не са взимали химия. PlayStation са качили двойно и тройно повече мускулна маса. Да, си го знаеш това, да. Тия PlayStation са качили повече мускули от тия да тренират. Аз обаче искам, понеже днес като тренирахме, говорихме за Майк Менцър, да обърна внимание по-скоро на Артър Джонс и Кейси Виатор и техния колорадски експеримент. И какъвто аз не ги знам тия неща. Кейси е тренирал, поне според експеримента, както е описан, 3 пъти в седмично или веднъж на 3 дена, като за 28 дни връща и добавя някакво огромно количество мускулна маса. С или без субстанция е огромна разликата. Някъде около 18-21 кг разлика. Но... Титанична разлика. Но... Години по-късно Кейси казва, че бил използвал всъщност анаболно андрогенни стероиди по това време. Въпреки, че са били наети двама охранители, които го държат така, че те не ги използва, защото човека е искал да докаже тезата си, говоря за Артър Джонс, че системата му работи. И той наистина и той е тренирал. Кейси качва около 18 до 21 кг, чист мускул. Артър за това време добавя около 6 кг. Защото той не е бил тренирал 6 месеца преди експеримента също. За да види и мускулната памет доколкото може да помогне, но не само това, колко много мускулатура може да се сложи. За същия период от 28 дни. За 28 дни постигат огромни резултати. Кейси Виатор така или иначе има много по-голям талант за качване на мускулатура. Но после, след като си признава, че е използвал субстанции, които спомагат растежа на мускули, това обяснява много. Но и методиката има много по-голямо значение също така. Ако говорим вече за спортисти. Значи вече според мен трябва да говорим за защо повечето хора я правят химията грешно. В смисъл не, че я бъркат грешно в казана. Има и такива хора със сигурност. Такива, да. Сега вече можем да започнем за дълбочина. Повечето хора нямат първата точка. Правилно хранене и втората точка добра тренировъчна методика. И искат да компенсират първото и второто с третото. Стимулация. Има хора, които успяват само с първото и второто да прогресират години наред. Има хора, които цял живот могат да правят различни неща, дори да прогресират. Но това са генетични елит, около 0,5% от обществото. Но пък за сметка на един от примерно 5000 човек, който успява това да направи, другите, и тук вече гледаме само трениращите, са посегнали да използват стимулация. Просто защото не са намерили друг начин или е било интересно. А човек много леко се пристрастява към навиците си. И към това, че вижда прогрес всеки ден. Това е много по-пристрастяващо от почти всички други наркотици всъщност. Автохипнозата.
Много хора започват с малко и продължават не, с много то- от автохипноза. Не. Автохипнозата е само първа точка от причините. Аз това, което забелязвам е, че хора, които взимат нали, така дълъг период от време и после спрат да взимат, просто тотално с громолясва тялото им, се чувстват ужасно. Това е така, те са Ужасно се достигнали чувстват. друго. Те са като бивши наркомани, които имат нужда да си вземат дозата Да, и но наистина са така. при тях е точно така, защото те постигат хомеостаза чрез ексогенна субстанция, т.е. субстанция, която не е постигната вътре в тялото. Да. Както има хора, които взимат хормони за щитовидна жлеза, просто защото тяхната е увредена по един или друг начин, като периода на нагаждане при тях да свикнат на екзогенния хормон, без да им се гади и без да припарат, е около година. И след това не спират до края на живота си, просто защото тяхната щитовидна жлеза не работи. Също и при всеки друг хормон. Хормона е просто сигнал, който кара конкретните клетки да извършат конкретни дейности. Както хормона на съня прави същото. Сигнализира, че е време за сън. Това, което аз трябва да добавя към темата защо повечето хора я правят грешно, от мой личен опит съм виждал, имам приятели, познати и така нататък, които не си правят изследвания по никакъв начин. Страх ги е да отидат да си дадат кръвта, да се боднат един път, като се будат 5 пъти в седмицата, да си хакат някакви вещества, обаче да дадат един път кръв на година ги е страх. Или то трябва много по-често, ако използваш големи количества химия. Тя ги е страх и примерно познавам такива, които от 10 години не са спряли да се будат с най-различни видове химия. Такъв тип хора... Тестостерон, тремболон, анавар, всичките варианти по много и са постигнали нали, много добра физика. Браво, но страх ги е да отидат да си направят изследвания. И какво става? Почват да имат кръвно. Тук Високо започнахме вече и същината на темата. Почват да имат високо кръвно и то на възраст от около 25, 26, 28 годишна възраст вече има здравословни проблеми и то сериозни, които скоро трябва да почват да пият хапчета за кръвно, ако не вземат сериозни мерки. Самият тестостерон повишава кръвното налягане. Най-малко. Това Това е едното начало. Като един приятел, дето ми вика, аз взимам по там колко, 6-700 милиграма тестостерон на седмица, отгоре анавар и още 2-3 стероида ми изброи, дори не ги помня. И вика, ама... Той стига до 2 грама препарат, вероятно. Високо ми е и сумарно. кръвното ми е, не знам какво, брутално високо беше, не си спомням точно числата, но ще си купа канела, че да ми спадне кръвното. Това са... Аз викам, пич... Това са дози, които професионални спортисти не биха използвали толкова големи дози. Да, точно така. Освен за много кратък период. Аматьорите и тия фитнес джиите, батките взимат много повече от професионалните. Идеята при тях е колкото повече, толкова повече. Да, защото нищо не разбират. Защото като не разбираш и хакаш повече, си мислиш, че има смисъл. Хакат повече, обаче се стига до един период, в който всъщност ги е страх от отговора на изследванията. От една страна. Това е точно това. Другото е, че нямат култура на използване на каквито и да е стимуланти, защото дори това трябва да се прави с лекарска помощ. Повечето национални отбори са си имали дозатори. На Ивана Баджиев щангистите са били под строга доза и тефтер. Точно така, съм чувал. И всички национални отбори. За някои толкова легендарни дозатори, които дикцията ми я няма. По такъв начин могат да дозират нали, тия препарати, че почти да няма никакви странични ефекти. Сега винаги има някакви, но правейки го по възможно най-изчистения начин, с най-хубавите препарати на света, най-скъпите и така нататък. Самия Баджиев е използвал себе си за опитното зайче, за да може да си стимулира отбора по най-безопасния възможен начин. Който доказва много. Да, но въпросът е, че има такива хора, които по толкова добър начин го правят, че почти без никакви странични ефекти, като примерно съм чувал, че е този, който е на биграми треньора, дозатора. Да, на Мамдуха Избай.
Не му Така знам. му е името. Не го му някакъв египтянин там. Или Елозбай, едно от двете, Египетско като... име, не му знам точно как се казва. Но Или Махмут, едно от двете. Интересен човек. Да. Извън залата, имам предвид. Типа Оказва се, че има интересен живот. Пиче е впечатляващ и готин тип, освен че е пълна мечка, но изглежда като много добре да знае какво прави с тая химия, защото никой май не е стигнал на неговото ниво. Мен ми е интересен по друга линия. Оказва се, че преди да почне да се занимава с културизма е бил рибар. Аз затова четах и учих някои неща за него, просто от интерес. Готино, да. Та идеята е, що хората я правят грешно, защото... От незнание. Поради незнание, поради некадърност, поради страх, но просто има много хора, които смятат, че сами могат да си определят дозата, сами могат да си да се самообучат един вид чрез разни форуми, като bodybuilding.com или някакви такива тъпотии, колко и как е добре да се прави. А това нещо е най-добре да се прави от треньор, който знае какво прави и го е правил Лекар години. спортна медицина. Точно това. Да. Но форумите се правят твърде често като категорията за пословицата еднокия, който води всички други слепци. Но накрая всички падат в същата пропаст, заради липсата на периферно зрение. Няма как. Всичко трябва да се прави абсолютно внимателно и с разум. Точно така. И тук отиваме до рекламата на една друга напитка, която не пием в момента, но консумирайте с удоволствие и мярка. Ако ще консумирате. Да, но... Аз не бих... Но защо да се правят тия неща с мярка и с лекарски надзор? Какво ще стане? Какви са страничните ефекти, ако правим каквото си поискаме и инжектираме някакви интересни вещества или пък ги приемаме орално, но не си правим изследвания? Ако говорим за анаболно андрогенните точно стероиди... Точно така, за тях говорим, разбира се. Щети по черния дроб. Така. Може да се стигне дори до щети към костния мозък, защото практически там се прави кръвта в човешкото тяло. Но това е при приемане на много дълъг период от време. Някои други субстанции, примерно растежния хормон и инсулиновия растежен фактор IGF-1 могат да причинят увеличаване на ракови клетки или дори тяхната генеза. Значи можем да си увеличим рака от това, че взимаме стероиди. Не стероиди. От растежния хормон и IGF-1. Добре. Това е добро конкретизиране. Но не Докато... може да станем рак от химията, нали? Можем ли така да от анаболно андрогенния стероид се получава хипертрофия, т.е. растеж на клетката. Да. А от другите две неща се получава повече хиперплазия, т.е. деление на клетки, клетъчно деление. При което стволовата клетка е принудена да работи по друг начин. Или по-бързо. И ако има ракови клетки, те могат да се увеличат или дори да се генерират, просто защото има определен брой ракови клетки във всеки човек, просто стоят неактивни. Се оказа по последни проучвания. И дори не толкова последни, 20 на години. Откакто са правени. Това беше доста нашумяла тема за... Но е възможно. За рака и стероидите. За интервюто на Мария Шрайвер с умиращият културист, приятел на мъжа. Не. Да. Не, онова си признаха, че е лъжа. Така. Наистина от анаболно андрогенните стероиди е по-малко вероятно да се увеличи рак или да се генерира, обаче подувката на мозъка, както говорихме в началото, е много реална. Като възможност. Не като задължително следствие, но като възможност. Доколкото знам, дори растежа на простатата... Тя е пряко свързана с тестостерона и дихидротестостерона. До тук добре, но аз искам да се върна малко. Като говорим за тестостерон и за мозък, винаги трябва да говорим за кръвта. Сега ясно, че има нещо, което не допуска конкретни вещества да влизат в мозъка, но самия кръвен обем и кръвното налягане влияят на всичките кръвоносни съдове в самия мозък, който пак може да доведе до главоболия, световъртежи и всякакви такива проблеми.
Да, то по принцип, който си взима такива супер физиологични дози тестостерон, му се увеличат червените кръвни телца и е добре от време на време, ако нали, не си прави изследвания въобще, поне да отиде да дари кръв. Кръвопускане са правили Да. на много хора в миналото за главоболие конкретно. Те в миналото кръвопускането са го правили За всичко обаче. Всичко, да. За миналото не говорим. Там и лоботомия имаме. Там има какво други ли не. неща интересни, така че няма. Това е общо взето за дискусията. Но ни ние днес започнахме темата много лаишки и много, много отгоре. Точно така. Това е общо взето за днескашната ни тема. Обсъдихме основните точки, но най-главното е не зубете без лекарски контрол и имайте предвид, че ако трябва все пак да зобите, трябва да имате много добра причина за това нещо. Ама много добра, като например канат ви в Marvel Studios да направите следващия супергеройски екшън и сте следващия, да речем, Дедпул или нещо такова сериозно, Супермен, не знам си какво. И ви трябва 20 кила мускули. Как ще ги качите тия 20 кила мускули, дори с анаболни адрогенни стероиди да се добавяте твърде много. Не е твърде, бе. Как ще е твърде? Това за е за една година... 3 години минимум. Кристиан Бейл, виждал ли си какво е правил с мускулатурата си? Не е само мускулатура. За Батман, виждал ли си какво е правил този пич? Пак се връщаме към Артър Джонс и Кейси. Към Артър Джонс се връщаме и към Кейси Виатор и мускулната памет. Половината е било мускулна памет, другото е... Да, това е така. Другото е било някакво количество мазнина и вода и практически е имало около 900 до килограм и половина мускул добавен при Кристиан Бейл. Прочети изследванията. Не знам, но за The Black Knight изглежда много по-впечатляващо, отколкото изглежда в The Mechanic. American Psycho. В American Psycho изглежда като Скелет. топ модел. Скелет. Не. В The Mechanist мисля, че се казва. Не знам. Както и да не ме интересува Да, филмите, аз интересува не се амплитурата на телесната маса и качеството й. Да. Но това, което искаме да кажем е, че трябва причината да е сериозна, да се взимат тия субстанции, като Причината например трябва да е ви напълно платят, сериозна. да ви платят много пари, защото сте професионален спортист или актьор. Причината Актьор най-вече. е нищо друго, освен личен извор. Обаче всичко няма- си има следствие. Ма не Всичко може... си има цена. Ама то И цената, всичко си има втора крачка. Ама защо би поел този риск някой с главата си, ако няма нито да се състезава, нито да е актьор? Има хора, които са бивши състезатели и просто продължават, за да не паднат на пода, без да могат да се движат. На малки дози. То това е тестостерон реплейсмент терапия. Има хора, които просто искат да се състезават на най-високо ниво, което, както казахме, няма как да постигнат, просто защото другите ползват. Разбира се. До тук е ясно. Но практически бих казал, че ако някой иска да ги използва тези неща, по-добре да има информация. А още по-добре да не ги използва, ако няма напълно конкретна причина, просто защото е твърде много усилие. Твърде много планиране, всичко е под час. Може да целият ти живот трябва да се върти около това. Половината живот се върти около стимулацията. Със сигурност. Което някои хора могат да постигнат пълноценен живот с това, но повечето биха се спънали жестоко. Те ще се спънат жестоко, когато трябва да я спрат. Нали знаеш, има едно казване, не е страшно да спреш химията, да почнеш химията, страшно е да я спреш. Това е... Човек, който може да обмисли последствията и си направи сметката добре, ще реши дали да я почне въобще. Да, примерно. Но това е. Общо взето това е по темата за днес. Ще приключим тук. Но ще продължим скоро. Но ще продължим скоро.